Полската шахматна школа е най-известната в България. Всички знаем легендарните полски шахматисти. Георги Трингов, Никола Пъдески, Лъв Попов, Пейчо Пев. Това е школата, която е, така бих казал, люлката на шаха в България. Никога не сме мечтали, когато първото европейско първенство тук се състоя, аз бях съвсем млад. През 1983 година го посетих. С почет да видя тези големи шахматни легенди. Карпов, Тиман, Тао, Петросян. Това за нас беше празник и тогава сме си мечтали, че може да стигнем. В България да има двама световни шампиони, а Пловдив да бъде един град, в който регулярно се провеждат най-големите европейски форуми. Искам лично да благодаря на общината, на всички в град Пловдив, на кмета, на заместник кмета и на всички деятели, шахматни деятели в град Пловдив, които са ни помагали през тези години. Срещаме изключително голямо съдействие, което е много важно за нас. До година ни предстои ново европейско първенство, европейско индивидуално за мъже и жени в град Пловдив. Защото ще бъдем разчитаме на тяхната помощ, като винаги сме разчитали. И знаете, че провеждаме една програма, нашата цел като Европейска федерация и като Българска федерация е да въведем шаха в училищата на европейско ниво и в България. И мисля, че Пловдив е един чудесен град и заслужава да стартираме с него, да въведем за първи път шаха в училищата в град Пловдив и след това в община Пловдив. И аз ще бъде лично много щастлив и много горд, ако това успеем да го осъществим. Така награда е едно признание и аз лично смятам, че това не е специално добре, не само лично към мен признание, а към целият екип, към цялата федерация, към всички хора, които сме извървяли този път в течение на тези дълги години. И няма малка награда. Всички награди са еднакво скъпи, еднакво достойни, защото това показва, че хората оценяват тези усилия, този труд, оценяват това, което сме направили не само за шаха, а за авторитета на България по света. Още един въпрос, ако може. Иван Чепринов е в екипа на гросмайстър Веско Топалов. Какво мислите, че ще е неговото бъдеще? Аз смятам, че е много талантлив, изключително талантлив и че има много голямо бъдеще. Въпросът е, че кариерата на спортист не е математическа. Трудно можем, никой не се знае кога има спадове, кога има възходи. В момента той се намира така в лек спад, но работи много и аз очаквам всеки момент да бум в неговата кариера и да постигне това,